Наско! Бай, Цветко, къде се покрил тоя педерас? 2 месеца ме мотае с парите за карбуратора. Отваряй вратата, Отрепко! Ток и телефон имам да плащам! Какво си се развикал така, бе? Всеки петък ли ще идваш тука да домкаш по вратите? Наско преди малко се върна от работа. Има да ми връща 200 лева и ако не се покаже от утре излиза в болнични. Какво си ми дошъл тука да ми се правиш на тарикат, бе? Нали ти казах, че то ни бави заплатите? Мислиш ли, че няма да ти гръмна една и да те изложа тука пред момичетата? Посерко тръгнал да думка по вратите. Искаш ли утре да отидеш бавно на работа, а? Дришло, ако не е леля ти любка зад мене, ще ева путката майчина, ясно ли ти е, бе? Сувай пред майчо ми, бе! Нарече, бе! Сега ще гръмна тука пред женорята. Назад веднага. Наско, не го удрай, на 19 години е. Дришло. Браво! Браво, моето момче! Само така! Право е в ти, бе! Удари го яко тоя! Цел комплект отверки има да ми връща! Пари ми е искал! Ефтим сега хубаво ще те подрави! Рошев ли ти е, перче, мала нещастник! Рошев ли ти е? Ефтиме, изхвърли го по стълбите на дом, изкарай го на двора! Да го целиме с домати! Както не се плащаш! Виж какво става, а? Имаш извикам полиция! Престани веднага! Дигнеш кръвното с Не бъркаме вещицо! Нека младите се разберат, бе! Коя си ти, бе? Неделя искам да ми върнеш парите за карбуратора. И да не се повтаря. Аз те направи непознати за майка ти, ще повикам хирург. Неделя в 6 часа съм тука, педерас.